أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين وإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. اس آیت کا ترجمہ یہ استیخ ہے چھے پریمہ زاؤنے زی خورا کوئی تو خارچت سفویتے پری زدی را دوستانا بھوگا и да имат твърдостта във вярата си и харчат. То пример за тази градина, която на високо място има и там има дъжд и дава много плодове. Ако няма много дъжд и само малкият дъжд е достатъчен и само Бог е, който е достатъчен и благослови. В този стих Бог на вярващите, които харчат по пътя на Бога, заради радостта за Бога, и дава пример как те харчат, те са онези хора, които по пътя на Бога за това харчат, че първо, изпълнявайки заповеда на Бога, и получават благодат и радостта на Бога, друго за на своя народ и на своето семейство да дава сила в тази епоха учението на исляма и разпространяване учението на исляма е даде на тази работа на обещания мусия алейхи салату васлам и това е задължително за неговите вярващи че да изпълняват мисията на обещания мусия от своя живот пари и време да жертват във всяко време и във всеки народ и пророците, които идваха на своите вярващи, се обръщаха вниманието им към харчене по пътя на Бога и обещания Масия алейхи салам също каза, че за жертва за религия, служене на религия по пътя на Бога, трябва да дадете една част от парите си, тогава ще излиза наяве вашата вяра, истинската вяра, и един вярващ наистина те жертват по пътя на Бога и селта за техните жертви не да показват добрина за другите, но само това желание те имат, че нашия Бог да се радва от нас.
и ние да имаме сила от Бога, ние да станем по-твърди в нашата вяра, нашия народ да има развитие, колкото е възможно за нас, с парите си, на бедните, да дадем сила. За този сел, ние вярваме в имама на епоха и слуга на пророк със срам правихме неговия бед, трябва да получаваме този сел. Затова такиви хора, те когато мислят, те мислят само за религията, техните желания, давайки ятви по пътя на Бога, и се обръщат вниманието им към да получават благодати на Бога, и така те опитват да ятват по пътя на Бога, и така също Бог прие и благослови на ятви на тези хора. Бог знае какво имаме в нашите сърца и знае нашите намерения, затова той не гледа, че някой дал много пари или малко пари, повече пари е дал или малко пари е харчил по пътя на Бога, но Бог дава, благослови и награждава чрез намеренията на хората. Затова в този стих Бог каза, че заради Бога, който харчат, има пример за тях. Два примера има. Едно вабел, че много силен дъжд, и друго тъл, че където не много силен и малко, който има дъжд. За този пример, онзи, който има повече пари за религия, той харчи много или има възможност да харчи. Но един беден човек, той само има желание, той мисли, че богатите харчат по пътя на Бога и напредват. Един богат човек, давайки много пари по пътя на Бога, той получава радостта на Бога и получава близостта на Бога, или пътва да приближава до своя Бог, или ще стане така. Аз имам малко пари, аз как да пристигам до там, където той отива? Бог каза, както една хубава земя с малкия дъжд и дава по много хубава плодове, така един беден човек, когато харчи, той е като тъл. И онзи, който ще даде много плодове, и плодове за жертвите Бог дава, и Бог ще даде тези неща, тогава знае вашите намерения и вашите положения. Затова за вашите малки жертви ще награждава, ще даде много повече това. Пророк салалалаху алейхи ва салам на едно място каза, че днес един дирхам е повече от 100 хиляди дирхама. И последователите казаха, о нашия пророк, как стана това? Пророк салалалаху алейхи ва салам каза, един човек има само 2 дирхама, той е дал жертва за един дирхам. И един човек има много имущества, той е 100 хиляди дирхама дал от своето имущество. Неговото 100 хиляди дирхама е много малко беше, което той имаше. И Бог дава, награждава на намеренията. И награждава на това, който така те вършат.
да не мислите, че вие нямате много пари, но вашите малки жертви, където вашата вяра ще стане по-силна чрез тези жертви, там ще дадат сила на джамата също. Затова, заради Бога, след едно желание, когато ще жертвате, ще получавате благодати на Бога и благослови на Бога. Бог знае нашите всичките дела, затова този сел да стане винаги пред нас, че каквото искаме да вършим, само да вършим заради радостта за Бога, на Бога. Ако така ще мислим, тогава човек ще получава благословите на Бога с истинския начин. Обещание Масия алейхи салям, неговите вярващи бяха много бедни, но толкова големи жертви дадоха на едно място. Обещание Масия алейхи салям хвалейки ги каза, че аз гледам, че хриди хора има такиви, които нямат дрехи да носят, и те нямат чаршафи или панталони, те нямат имущества, но те имат безкрайна преданост. И се чудвам, гледайки ги на тях, и гледам когато как те ятват, или тази преданост, когато гледам на техните лица, те са много твърди в вярата си. Имат толкова силно вярие, доверие в Бога и са свързани с мен силно, че тези съвестките хора, ако ще знаят какъв вкус тези бедни хора има, тогава те могат да харчат, щеха да харчат всичките си пари по пътя на Бога. На друго място каза, ние гледаме този джамат, има преданост и обич, и много развитие има. Понякога искреност, гледайки, аз също се очудвам, че враговете също се очудват. Затова искреност и преданост, развитие и твърдата вяра, и тези примери са такиви, че днес ние също гледаме, че джамата на обещания Масия алейхи салям дава примери в нашата епоха също. И това развитие в искреността има пари новите ахмади също. И те имат малко възпитание в джамата, че се очудвам, че в малко време, че те имат толкова развитие. Но със слуга на пророка салам, със неговия обич и със хилафът има искреност и твърда връзка, че враговете също се изненадват, че как те имат толкова развитие. Наистина това е благословите на Бога на онези, който с доброто си, гледайки, че те са добри хора, ги Бог благослови. Затова тези хубави хора, и които изпълняват селта за своя бед, и с халифа имат много силна връзка, ние гледаме тези неща от тях. Днес в света, които имат само съветския живот, тези хора, давайки жертви по пътя на Бога, напредват от един на друг, да получават благословите на Бога. Защото те знаят това, че да получават радостта на Бога, има един начин да хачат по пътя на Бога. Че кой има, който чрез този джамат, който станал е чрез обещанието на Бога,
кой има който казва тази джамаат няма сила. Тази джамаат Бог е създал само да има винаги вечно развитие. И никой враг не може да даде вреда на този джамаат. И с благословите на Бога този джамаат има развитие. Сега за жетви, за пари ще представя няколко примери, че как хората, давайки жертви, показват своята вера и доверие в джамаата. И Бог също, как увеличава тяхната вяра и потвърждава тяхната вяра. В Сиера Леон, една част от Африка, и там, в далечното място, един човек е за него. Мисионер пише, че той отиде там. Беше крайно време на месец. Там в един джамаат хората се събраха и се обръщах вниманието им към Ахвеч Дит. Хората бяха в джамията. Там имам шейх Усман. Малко време пари, които имаше за данъка закат. И каза, че ние не изпълнихме своето договор, но ние имаме желание, че ние да изпълняваме своя... Нямаме пари сега, да се молите, че ние се молихме заедно, колективна молитва. И всичките казаха амин. И след това, и аз се върнах в Мишен Хаус. Не пристигнах в Мишен Хаус, че същия имам се обади, че аз, че той идва при мен в Мишен Хаус. Аз много се очудих, и че сега отидох там и той идва при мен. Когато е този локален имам пристигна до мен, че казач, когато ние се молихме, така Бог прие молитвата, че след малко време един роднина дойде и сложи и в джоба ръката си, той сложи 100 хиляди лион, той даде на мен и каза да се молите за мен. Аз на висок глас казах Аллаху акбар, Аллаху акбар. Този човек много се чуди, значи какво стана с мен. Аз му казах, че ние имахме обещание за данъка закат, за дарението, и не изпълнихме. И след за това ние се молихме, Бог ти изпрати с този пари. И този имам, шейх Усман, всичките пари, които 100 хиляди лион беше, той даде в Вакфе Дид. Това беше много голяма сума за тях. За малко и за нас е много малко. Ако превещаме само 6,5 паунд британски лири стават, но за тях е много голяма жертва, които получават благословите на Бога. Каквото пари е, това е преданността и искреността. Той не служи в джобата си, веднага е дал на джамаата. Те са такива примери, където един дирхем става повече от 100 хиляди дирхема. Наистина Бог ще гледа на тях с обичта си. След това гледайте, че жертвите не са едно място, не само в мъже, пари жени също има. Чад една държава е. Там мисионер пише. Тук също с благословите на Бога. Много хора, които са много имат искреността в джамаата има. В Чад има новите Ахмади. Един жена Ахмади Умехани. Тия обещава за 7 хиляди франк, но нямаше пари.
тя имаше една камила, то я продала за 170 хиляди и 100 хиляди дала по пътя на Бога и 70 хиляди тя дала в другите дарения. И Того е една друга държава. Там един Ахмадий, Ибрахим. И каквото има пари, който дава повече харчи. Там то беше тал. Там има река. И там хората вземат пясък, вземат и продават през нощта, той работейки там. Той изпълни 2-3 за пясъка, който пари той получил от заплата от там, той дал в Феджидид. Защо той се труди за толкова? След толкова труд той не оставил нищо за себе си, само за това, че той знае, че как да получава близостта за Бога. И след това, мъже и жени, и не големите хора, и момчета, и децата също така харчат. Белиз, в Централна Америка е един държава. И хиляди километри далеч от тук. Там халифа не отиде никога. Всички са нови Ахмади. Но мисленето е едно. Че дали той те мислят в Алжир или в Африка, или в Америка, или в Азия. Всички те мислят едно сърце. Тази революция от обещания Масия алейхи салату ва-салам. Случката е така. Едно дете, 14 годишно момче, той дал в тарике дит, данък азкат. Тук разказах за него. И хората много хвалиха на него. И от Канада, $200 като подарък изпрати на него. Тази награда е от мен за теб. Той 14 момче. И тук, ако има дете, той веднага ще купи игри. Той каза, че за Social Security Card трябва да правя. $30 аз сложих. И другите 170 хиляди пак той дал в дарението. Той е момче от едно бедно смество. Казаха на него, че трябва да пазиш тези пари. Но той е дал с тези пари пак по пътя на Бога. Това е чрез който показват хората как да увеличават, правят религията над светския живот. Че нека Бог да пази светския живот на него и да даде сила на него и благослови на него. И Джамайка е друга държава. Един момче Ясин, друго дете, който е Даниел, сега разказвам за Ясин. Той от дълго време нямаше пари на работа. В улиците, продавайки малко сладкиши, той изкарваше пари. Но той имаше това търпение, че трябва да жертва по пътя на Бога. Той искаше да изпълни доверие за обещание за вакфедит данък азкат. Един ден в вечер, до вечера, в края на декември, той дойде при мисионер и каза, че днес $400 имам и $100 давам на вас за вакфедит.
И след това от една бедна държава, един Ахмади, негова преданността, искреността и заради радостта на Бога и обичта на Бога, гледате един необикновен пример. Хората казват, те са неграмотни и бедни хора, но те повече знае за религията от грамотните хора. Те са богати от сърцата си. Генека на Акри държава, Балик мишионер инчарч каза, за вакфе дид в крайно време, 10 дни, за вакфе дид и говорихме за благослови за вакфе дид. И аз, който преди дадох вакфе дид, тези нещо представихме и се обръщах внимание на джамата към даренията. Един беден, но много искрен Ахмади, Муса Сайб Джобаси, че 218 хиляди и 500 и франк извади и даде в Акведит. Когато казах, че вие дадохте много голямо пари, защо дадохте толкова пари? Той каза, че в моето сърце, че това Бог е дал в моето сърце като пирон това нещо, че в едно сърце няма да има два обичта, или да обича на пари, или на Бог. Затова, когато получавам пари, аз давам по пътя на Бога, каза, че моята вера, като аз това кърсади, като него не може да стане, че селото има съседство да харчим по пътя на Бога. Но мога да правя това, че в джоба, който имам, да харчия по пътя на Бога. И да се молите за мен, че не Бог на мен като Абу Бакър, да даде вяра като Абу Бакър, разиля талану. И друго нещо е това, той каза, от когато аз участвам в харчене на Бога, Бог е дал много силна вяра на мен. И аз имам много голяма промяна в себе си. Това е мислене. И за религията, който много учени хора нямат. И след това как Бог увеличава вярата, има един друг пример. Гникнари Кракри, една държава. Там един богат Ахмади, Аль-Хасан, искрен Ахмади, той каза, аз сложих в палитката пари, оставих в офиса си и не изпратих в мисион хаус, че аз дадох тези пари на моя шофьор да изпрати дай в мисион хаус. Изпратих на него дай това данък закат. И аз отидох от офиса си по това време, когато беше извън и в съседините офис, там беше огън. И всичко беше унищожен. Каже, хората се обадиха на мен, че в твоя офис има огън. И аз когато се върнах, че аз мислих, че как може да стане така. Аз да жертвам по пътя на Бога, но гледайте на Бог, че как Бог е пазил на мен, че въпреки, че стената беше една, че Бог пази на моя офис, и в този офис беше много голяма сума пари от фирмата. И две офиси бяха изгарени, но Бог пази неговия офис. Аз веднага мислих, то е наистина беркет и благослови от Бога за това харчене, което харчих по пътя на Бога. Те имат знание за това, те са грамотни.
че аз се обръщах внимание към това откровение на обещания мусульм, че този огън няма да докосне на теб и така и на твоите слуги. Бог изпълни, помогнал на един нисък слуга на обещания мусульм и пази офис на мен. Една събитие от Амир Сайб Гамбия пише, че в един регион, един джамаат, молля мима, той каза, от нашия джамаат, дойде при нас, когато той слуша моя хутба за вакфеж ден в миналата година, когато зових за новата година и разказах случките, то е 500 деласи веднага дал. И каза, че Бог така благослови в тази година, че толкова реколта имах, това обещание, като 500 деласи, което обещал, но то е дал по пътя на Бога 1000 деласи. И пари, които той получил от земеделието, когато той е дал данъка закат от просо 10. Тази година той е дал 50 чували и тези ахмади, които дадоха данъка закат, и не ахмадите също казват, че има нещо пари джамата. Когато тези хора харчат по пътя на Бога, те имат повече реколта от нас. А не само в Африка, в бедните държави, ахмади и новите ахмади не, но в местните хора, в богатите държави, които са нови ахмади, имат пример. Там един мисионер в Германия пише, Германия, един джамаат в Рудесайм. Казахме за данъка закат, че дадете повече данъка закат. И там жена на председател е, тя е немска. Тя каза, че не искаме, че да повече джамаат да даде данъка закат и да харчат повече пари. Тия 9000 новата Ахмади жена, 19000 евро дал по пътя на Бога. Тия каза, че аз пазих тези пази да купя кола, но сега има толкова сила, че името на нашия джамаат да представи пред джамаата, затова представя и да получавам радостта за Бога. И след това от Германия един учител, то е 500 евро дал обещание. Родители каза, че как ще дадеш 500 евро? То каза, аз ще дам. От Бога той получи отговор. От университета се обадиха в една седмица. Ние избрахме 40 учители, студенти, които ще получават стипендия. Дай своя банк акаунт, че дай ти изпратим стипендия. Те изпратят всеки месец 1000 евро. Бог дал два пъти повече на мен. Всеки месец. Има и пример от Великобритания, Барнбей, един господин. Те в вакфе дид не получихме таргета си, селта си. И повече пари дадохме, пак не пристигнахме до селта си.
че следващия ден, когато едно писмо дойде от локален консул, че за сервис чарджес, че дам на тях, мислех, че от Вахфеди също получих освобождение. Първо Вахфеди дадох парите. И следващия ден от консул получих писмо. И те написаха, че първият писмо, то не беше правилно. Ти няма да си у нас, но ние трябва да дадем на теб. Каза, който Вахфеди данка за кака дадех, че 10 пъти повече те дадоха на мен. И така Бог за стане вярата по-силна и така прави с тях. Един друг пример, че как Бог награждава веднага в Индия, Джамаат Джакир, в крайно време на Вахфеди. Инспектор Сайб каза, че аз отидох там да се обръща внимание на хората. Отидох при един момче, хадим, че говорих за чанда Вахфеди. Той каза, аз сега имам 1500 в джоба си, които трябва да дам на някой друг. Те са много важни пари. Вие искате Вахфеди, сега мисля какво да правя. Ако дам дарение на вас, тогава как да се обръщам и повече пари, откъде ще имам? Той каза, че няма. Аз дам данък за кака по пътена и така той дал тези пари. На следващия ден отидох на неговия магазин за среща. Той извадейки от джобите си пари, там много пари той имаше. Каза, че когато пристигнах в дома, данък за кака, и дойде пари и от различните начини хората трябва да се връщат моите пари и днес имам 1000 пари. Така Бог благослови на него. И богатите също. Те не са в света много богати, но като джамата, един господин, Керолай, то е 1,000,000 рупии дал чанда дарение неговата жена. Тия пеше християнка, сега е тия Ахмадиъка. И много се моли, и много има искренността и преданността. И двама са муси. Ние отидаме при тях, неговата жена. И 500,000 пари дал. Инспектор каза, че мъжът ти дал 1,000,000. Ти също даваш. Тия отговори, че тези всички благости, които имаме, чрез тези дарения имаме. Затова желанието имаме, че повече да харчим по пътя на Бога. Ние имаме беркат чрез тези дарения, които даваме по пътя на Бога в нашия бизнес. И след това, мисионер от Мали пише в Кай град за Вахфеди и за харчене по пътя на Бога. Говорихме за тази тема. След това отидохме в джамати и всички джамати ятваха по пътя на Бога и представиха колкото имаха възможността. Един Ахмади каза, когато слушах за данъка закат, аз нямах пари, който да харчя по пътя на Бога. Затова се реших, че наистина от себе си ще представя на джамата и ще напредвам от другите. Отидох в гора и се събрах много неща и дървета се събрах оттам и той представи.
въглища, той се прави от това и представи 20 чували от въглищата и така той дал тези пари по пътя на Бога. От поле на един господин пише, в крайно време в Едит, Роби Сайб говори за тази тема, каза, че аз имах 100 жилоти от полиш пари имах. Същия ден беше събрани в Кадиян. Той трябва да слушаше на мое и той нямаше интернет да слуша хитаб. Исках да слушам, но 20 жилоти интернет купих и 28 жилоти за себе и си за детето и за жена дадох по пътя на Бога. И така реших, че в следващите дни няма да купим нищо. И каквото имаме в къща, ще вземам, ядем това. Но имах желание, че ако повече пари трябваше, щях да дам на по пътя на Бога. Че каза, че ние се молихме, Бог така благослови на нас, че на 28 декември се върнах от работата си. Един приятел, бара 12 лути, той каза, че не помних, вземете това. В къщата, когато гледа комната, от различните начини, и 1290 лути бяха в моя комната. От 3 години нямах повече заплата. Чанда вакфедит, зади чанда данка згад, Бог благослови. Така на мен и така получих 1300 лути. Повече така и 300 лути дадох по пътя на Бога и така Бог слови. Моя син, където работи. И само един път увеличат заплатата през година. И в октобър увеличаваха заплата, но 31 декември пак увеличаваха неговата заплата. Така, че така нашата вера стана по-силна. Танзания, регион Шианга има един джамат. Там новите Ахмади, те участва в системата на джамата, там молим пише. Един господин Рамазан, миналия година прави бед, той в Тарикиди в Акфеди дал обещани, преди да свърши годината, два пъти повече той дал от обещанието си и от фамилия си, една част земя той дал на джамата, другите хора много се очудваха, изненадваха се, изненадваха от това. И някои хора казаха, този човек бързайки, той така ще харчи сялото си имущество по пътя на Бога. Но той каза на молим, че участвайки в джамата, той знае важността за харчене по пътя на Бога. От когато той харчи по пътя на Бога, той има много беркат в своя бизнес и търговия. Каквото хората казват, през тази година от различните места той купи различните части на земя и купи две къщи. И той заради харчане по пътя на Бога, той дал една част на земята на джамата, но Бог дал повече от това на него. След това от Сера Люн, как новите амадеи напредват, Region Otlo. Там Месини Джибраил каза, един нов Ахмади. Зади Вакфедит казахме на него. Нов джамаат стана. Това е джамаата от новите Ахмади. Една сляпа жена, стара жена, дойде съседен дитене при мен, каза, че не дадох обещание. Но тези 2000 лион искам да дам като дарение. Мисля, каза, че защо тия си дошла, защо не извикахте на мен, аз да дойда при вас. Тия отговори, тази стара жена, да, много бедна жена е и неграмотна жена. Първо, че дам малко пари,
и да викам на вас в своя къща. Искам целия саваб. Затова пеша дойдох при вас да дам тези пари по пътя на Бога. Ivory Coast, region San Pedro, missionary Piche, and in Chelen, Holy Bali, Chelen Utnjumata, of Ramazana, Toysio Badi Namen, Nachanda Vakfe did, we toy Peter the Chanda Vakfe did, Ikaza, Dali of Ramazan. То трябва да дадем данък закат. Аз му казах през Рамазана, пророк салам и неговия пример и новищани пример, че повече да харчим по пътя на Бога. И говорих за важността за харчене в Рамазана и каза, че въкведи тарикеди, че как за да харчи, да разпространяване ислама. Но колкото времено остава през Рамазана, трябва да участваме в даренията тогава, в всеки месец, 20 000 франк даваше данъка закат, то беше тар, че не само в Рамазан, но всеки месец и с други чини, 30 000 франки, повече той ще даде в данъка закат. Особено за тарикиди и вакфеди той ще даде. И също обещал, че тази до края на тази година и повече обещание ще увеличава за вакфеди с благословието на Бога след Рамазан до сега. Всеки месец и имайки желание от себе си, той дава задължителните данъци, закат, за разпространяване на исляма, за харчане. Трябва, искам да ви разказвам, миналата година Бог на джамата 187 джамии построихме. Освен това, 105 джамии построят сега в Африка. 44 мишен хаус нови построиха. Повече построиха в Африка. 45 сега построят. Освен това, където мишен хаус не могат да построят, там под найм вземат в Африка. 731 те са под найм. В Азия 632 мишен хауси са под найм. Трябва да ви разказвам. Обикновено повече вакведи харчим в Африка. За построена джамия говорихме. Тази работа не е лесна работа. И врагове също става срещу на някъде. Но заради Бога тази работа джамаат върши. И Бог също обещава за развитието на джамата. Затова особена сила участва с джамата. В Конго, Коншаса има едно събитие. Мобалик мисионер пише, че едно място в Бандуру регион. Там джамата има от 2 години. Сега построи джамията. Но сунни мусульмани дават проблеми и болки и плакат в офисите на държавата срещу нас, когато нямаха успех. Тогава казаха, ще убият на нас. Но те нямаха успех срещу джамата. На друго място построихме джамията. Един Ахмадин приятел, който наблюдава работата, каза, че построената джамия. Един ден, един професор от университета, който е християнин, той дойде при нас и той помага на нас. Ахмади, който докарваха пясък в далечно място, и той също докарал пясък
една страна враговете така вършат, на друго място другите също помагат, добрите хора така помагат на джамата. В Камерун има едно събитие, там Вада Сенич, много мусульмани, един град е, доля град. Преди две години имаше беше основана джамата, построихме джамия. Администратор получи писмо да спирайте работа на джамията. Джама спира работа. И кога питахме, отговориха. Мусулманите писаха писмо на говорнера, че те джамата Ахмадия не са мусулмани, те не могат да построят джамия. Техните ходи така говорят срещу джамата там. Те също написаха писмо, също те се молиха и имаха връзки. Един месец администратор вика на нас в своя офис и другите глави на организациите и чиф имам също беше там от мусулманите. Той чете един репорт администратор и за на оплакването мусулманите, който спираше работа, той каза, че не спирахме, но от Камерун, в различните държави, дойдоха репорти. Джамаат е национален джамаат. Повече от 200 джамаата има. От 15 години в Камерун също работи. В Камерун те построиха много джами. Той каза, те служат на религията, освен това. Те служат на човечеството също. Той също говори тази тема, че в много места те дават чиста вода и помпи там построиха. Помагат на сираците и на студентите, дават стипендии и срещу терористите те говорят. Джамаат дава учението за мира и за равността. Казва, че джихад не е с сабията, а джихад е с писалка. И мусулманите, и другите хора, те участват в техните събрания. Затова не може да, можем да спирам на техна джамия, тук те могат да построят джамия. Когато свърши своя рапорт, мусулманите лидери станаха, те са кав неверници, ние мислим, че те неверници. Тези репорт, който приготвят, вие не питахте на нас, не вярваме в това. Че администратор каза, че аз знае моята работа, вие отивате тук, те се мълчиха. И на джамата каза, че вие построите джамията. Служение на джамата така действа на хората, че всеки разумен човек мисли, че да хвали на джамата за получаване радостта на Бога, когато работим, тогава Бог изпрати хиляди помощници от себе си и премахва проблемите на враговете на джамаата Ахмадия. Как увеличават благословението на Бога? Едно събитие трябва да разказвам. Upper West Region, Ghana. Там има получиха един репорт. В проповед 6000 станаха Ахмади. Там беше малка джамия на джамаата Ахмадия. Гледайки нашите успехи, нямате мусулмани, срещу нас те построиха една много голяма джамия и искаха нашите нови Ахмади да отиват там. Малки нови Ахмади отидоха там и джамаа също построи голяма джамия там. Сега благословете нашите членове. Те идват в наша джамия. Освен това, Ахмади също идват при нас. И наша джамия е пълна с молещите. Тяхна джамия е много малко хора отиват там. И има класи там за възпитанието на новите Ахмади. И джамаат има много развитие там. Много има случки за благословите на Бога. Бог изпълнява своите обещания и тези обещания, които той прави са обещания Месия, изпълнява ги, изпълнява и от невидимото помага на джамата и ще
помогне иншалла. Той дава възможност на нас, че да получаваме негови благодати и да харчим по пътя на Бога. И така да имаме повече благословията на Бога. Нека Бог да ни даде възможност, че ние да получаваме благословията на Бога. И сега, както има традиция, в мината година, 2001 година, за вакфеди рапоште представя. И тази година е нова година, 22 година. Мината година, то рапорт е, за благословията на Бога. То беше 64 година. Вакфа джамаат курбетва. Една и се точка 2 милион има етва и 700 хиляди повече има в миналата година. Ако гледаме в света, то е много благословите на Бога. Тази година Британия в колективно събрание и етва е на първо място. Пакистан, там парите става по-слеба, но въпреки те има сила, те много ятват. За позиция Британия е първо, след това Германия. Са благословен Бога. Британия е ятвал много хубава ятва тази година. Много разлика има между Германия и Великобритания. Трето място е Канада, след това Америка, след това Индия, Австралия, Индонезия, Мидъл Ист, Гана, Белгия. И като индивидуална ятва, първо Америка, Суизулен, Британия, Великобритания. В Африка първите джамати е Гана, Маришиас, Найджерия, Буркина Фасо, Танзания, Сиера Леон, Либерия, Гамбия, Юганда и Барсибене. Благословете на Бога. Участващите са 1.4 милион хора, които участваха в данен закат. Първите 10 джамати, Исламабад, първо място. Фарнхем, Бустер Парк, Чим Саут, Ролдшард, Бирмингем Саут, Валсал, Джелингем, Гилфърд Роуд. За колектива първите региони, Бетул Фату, второ Исламабад, Маджид Фазан, Бетул Ессан, Мидлендс. Атфал, за десата първите джамати, Исламабад първо място, Ролдшард, Торо, Фарнхайм, Хемчен, Гилфърд, Юл, Мишен Парк, Бетъл Фату, Валсал, Бърмингем Вест. Като колективно, първите локална марат от Хембърг, първо място, след това Франкфърт, Гросграу, Висбаден, след това Дисенбах. Като колективно, първите 10 джамати, Родемарк, първо място, Родгау, Нойс, Родисайм, Медиабад, Фредбърг, Ханао, Родисайм, Франкентал, Кобленс и Нида. Дъфтетвал, първото региони, Хембърг, първо място, Хесен, Саутвест, Хаусен, Саутвест, Таунсен, Хесен, Мите, Райнлин Фолс. В Канада, първо място Ривгон, Калгари, Пис Вилидж, Ванкувър, Бремтън, Вест. Първи 10 джамати в Канада, Дика Ахмади, първо място, Милтън Вест, Бредфорд, Дърхъм, Милтън Ист, Джайна, Отва Вест, Гинипек, Хамилтън Маунтън, Еберсфорд. За децата Бон,
Първо място, Peace Village, Calgary, Toronto West, Brampton West. За децата първите джамати, Адика Ахмад, първо място, Бредфорд, Дърхъм, Лондон, Милтън Вест. В Америка първи 10 джамати за парите, Мериленд, Лос Анджелес, Детройт, Силикон Вели, Бостон, Остин, Феникс, Сиракус, Лос Вегас, Офишбърг. За децата първите 10 джамати, Мериленд, Лос Анджелес, Сиатъл, Орландо, Остин, Силикон Вели, Юникс, Питсбърг, Лос Вегас, Лоен. В Пакистан за големите първо Лахор, Равва и след това Крачи. И за региони Исламабад, например, след това Фесилабад, Гуджрат, Гуджаравала, Саргода, Мултан, Умаркот, Хайдрабад, Мирпур Хас, Дера Гази Хан. За колективно първи джамати Исламабад, Дефенс Лахор, Тауншип Лахор, Клифтон Крачи, Дарзика Лахор, Модер Таун Лахор, Гулшин Икбал Крачи, Саманабад Лахор, Азизабад Крачи, Илама Икбал Таун Лахор. За децата първото джамати, първо Лахор, второ Крачи, трето място за Равва. За дъвтър Тфаал, Григорите, Исламабад първо, Сиалкот, Равалпинди, Саргода, Фесилабад, Гуджрат, Хайдрабад, Мирпур Хас, Умаркот и Нарвал. Много джамати, които родиха Брингро Крачи, Морпур Лахор, Гуджаравала Шехер, Бетфазар Фесилабад, Пешавар Шехер, Дели Гейт Лахор, Котли и Нанкана Сахиб. В Бхарат, първите региони, Керала, Джамму Кашмир, Таманадо, Телингана, Карнатка, Риша, Панджаб, Вест Бенгал, Дели, Махараштра. Деса джамати за Хайдрабад, Кадиян, Кералай, Башаприям, Каминтур, Бенгалор, Калкатта, Каликат, Ришинагар, Мелапалиям. Австралия, 10 джамати, които има, Мелбърн, Нонгволен, Касъл Хил, Мастон Парк, Едли Саут, Мелбърн, Берик, Пърт, Пизът, Первит, Едли Вест и Логонист. Големите хора в Австралия, Мелбърн, Нонг, Хон, Варен, Касъл Хил, Астон Парк, Едли Саут, Мелбърн, Берек, Пърт, Пенрет, Едли Вест, Блектон и Кембра. За децата в Австралия, джамати, Мелбърн, Нонг, Варен, Edley South, Melbourne Berwick, Blacktown, Canberra, Logan East, Perth, Castle Hill, Melbourne East, Mandurah, Penrith, Brisbane, Central, Tesa Tezi Posisi, Neka Bog, Dadade Berkat, Vaf Paritina Unizi, Kuitu Kharchaka Pupatena Boga, E Vaf Yivota Im Dadade Berkat. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله